Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще научите повече за гледната точка на Иран към ядреното споразумение и отношенията с Запада от интервюто на Евгения Танасова с посланника на страната в София. Нов шпионски скандал у нас. Министерството на външните работи обяви за персона нон грата руски дипломат и му даде 72 часа срок да напусне България заради действия несъвместими с дипломатическия му статут. Неговото име за сега не е известно. Вижте още новини от днес, подготвени от Джанан Дорал. Остават само няколко часа Европейския съюз и Великобритания да се договорят за търговско споразумение от 1 януари до година. Това заяви днес по време на дебат в Европейския парламент главният преговарящ Мишел Барние. Евродепутатите гласуват и извънредни мерки в подготовка за възможен сценарий без споразумение. Европейския парламент постави крайен срок до неделя на преговарящите да постигнат споразумение. Ако той не бъде спазен, няма да има достатъчно време за контрол и ратификация на текста. Барния изрази съжаление, че през юни Лондон е отхвърлил предложението за удължаване на преходния период. Преговорите продължават и днес в Брюксел. Проблемните области остават риболовът и въпросите, свързани с лоялната конкуренция. Вечерен час, затворени заведения и контролно-пропускателни пунктове. Това са част от мерките на редица европейски държави за ограничаване на разпространението на COVID-19. В Чехия влиза в сила вечерен час. От днес са затворени всички заведения. От утре Словакия е в почти пълна карантина. Затворено остава всичко с изключение на хранителните магазини и аптеките. От 28 декември Полша влиза в 3-седмична строга карантина. Зимните ски курорти ще останат затворени. Португалия наложи строги забрани за празничния 31 декември и 1 януари. Германия регистрира рекорден брой новозаразени за едно денонощие от началото на пандемията – над 33 700 души. За първи път тази седмица се заговори за претоварване на здравната система в определени райони. В Италия също регистрират ръст на заболелите. Експертен панел препоръча на Американската агенция по храните и лекарствата да даде зелена светлина на ваксината на компанията Модерна. Очаква се агенцията да разреши използването на препарата следващата седмица. Това е втората ваксина, след като тази на Pfizer и BioNTech беше одобрена и вече се използва в САЩ. За днес е планирана вакцинацията на вице-президента на Съединените щати Майк Пенс. Европейската агенция по лекарствата ще вземе решение за одобряването на ваксината на Модерна на 6 януари. Джо Байден номинира Деб Харланд за министър на вътрешните работи. Тя е представител на коренното индианско население и е член на долната камера на Конгреса от Нью-Мексико. Ако кандидатурата й бъде одобрена, тя ще стане първата дама с такъв произход начело на ведомството. Пред Нью-Йорк Таймс Харланд заяви, че за нея ще бъде чест да е част от екипа Байден-Харис и да възстанови отношенията с племенните групи, разрушени от администрацията на Доналд Тръмп. Ядреното споразумение с Иран от 2015 може да бъде възстановено при управлението на новия американски президент Байден, ако бъдат постигнати нови договорености за отстраняване на нарушенията, извършвани от Иран. Мнението е на Рафаел Гроси, генерален директор на Международната агенция за атомна енергия, цитиран от Reuters. Вчера в Истанбул иранският лидер Хасан Рухани също изрази надежда, че Съединените щати ще възстановят договора и ще вдигнат санкциите срещу страната му. По тази и други теми Евгения Атанасова разговаря с посланника на Иран у нас. Вижте интервюто. Какво е убеждението на Иран? Защо беше убит ядрения физик Мохсен Фахридзе? Някои наблюдатели се опасяват, че може да се стигне до военен конфликт. Можем да изброим няколко причини за този терористичен акт, извършен от Израел в колаборация с настоящата администрация на Съединените американски щати. Лично аз вярвам, че най-важната причина е провала на политиката на максимален икономически натиск срещу иранската нация и опита за унищожаването на всякакви нови вратички за дипломация. Момента, в който се случи това страхливо убийство на мъченика Фахризаде, показва, че враговете на Иран са по-загрижени от всякога за възможни бъдещи събития. Политиката на Тръмп за максимален натиск като основен поддръжник на Израел срещу иранската нация и безбройни
Неустанните усилия на ционистския режим да прекрати този натиск не поженаха очакваните от тях резултати. Победата на Байден и възможността за прекратяване на политиката на максимален натиск и създаването на нов политически климат накара израелците да засилят усилията си за унищожаване на всякакви нови вратички за дипломация. В миналото има много случаи в политиката на Израел, в които са използвани терористични действия за създаване на кризи с цел подкопаване на дипломацията. Потенциална дипломация между Техеран и Вашингтон е кошмар за мнозина в региона, които са готови на всякакво престъпление, за да се отърват от нея. От друга страна, администрацията на Тръмп, която дълго време мечтаеше да накара Иран да седне на масата за преговори, вече смята тази мечта за неосъществима. Затова брои моментите, за да създаде нова криза. Така че редица анализатори са на мнение, че терористичното убийство на иранския учен, осъществено с зелената светлина на администрацията на Тръмп, е с цел да създаде остро напрежение в региона и да провокира Иран към остра и недобре осмислена реакция, която да проправи пътя към военен конфликт. Но на практика иранските власти показаха, че не се поддават на емоции при вземането на решения, при отговор на подобни действия и следвайки всичките аспекти, ще вземат рационално и подходящо решение. Разбира се, както при предишни аналогични терористични действия, и сега Исламска република Иран няма да остави подобни страхливи деяния без отговор. Но кога, къде и как ще бъде даден нашия отговор, се определя от решенията на отговорните личности в държавата, взимайки предвид всички аспекти. Бъдещият американски президент каза, ще цитирам: нямам илюзии за предизвикателствата, които режимът на Иран поставя пред американската сигурност, пред нашите приятели, партньори и пред собствените им хора, но има разумен начин на твърдост с Иран и това не е начинът на Тръмп. Как ще коментирате, има ли вероятност да се върне Иран в ядреното споразумение, да отпаднат санкциите? Първо, аз не смятам за правилно да използваме израза режим за управление, в което иранския народ са имали и продължава да имат най-голяма роля в определение на съдбата си. Но тези изявления свидетелстват за факта, че независимо коя партия, демократична или републиканска, идва на власт в Съединените щати, но оказва голямо влияние върху цялостната стратегия на Съединените американски щати спрямо Иран и само тактиките се променят. Иронията е, че Съединените щати със своите неподходящи намеси в нашия регион са най-важното предизвикателство за сигурността и стабилността на региона. Говорят за предизвикателството на Иран. Бих искал да ви напомня, че не Иран напусна съвместния всеобхватен план за действие, по-известен като ядреното споразумение с Иран от 2015 година, така че да иска да се върне. Съединените американски щати, оспорвайки това голямо постижение на дипломацията и мултилатерализма, едностранно и незаконно се оттегли от споразумението. След изтеглянето на Съединените щати от съвместния всеобхватен план за действие и връщането и засилването на потисническите санкции срещу моята страна, за съжаление, въпреки политическата подкрепа на останалите държави в споразумението и особено ангажиментите на европейските държави, няма практически действия от страна на Европейския съюз в посока компенсиране на последиците от едностранното излизане на Америка от споразумението. Следователно, след една година чакане, ние трябваше да спираме някои от нашите доброволни ядрени ангажименти в съответствие с конкретен график и в съответствие с нашите права, разрешени в членове 26 и 36 на съвместния всеобхватен план за действие, гласуван от Съвета за сигурност на ООН. Всъщност, целта на това действие все още е да се поддържа съвместния всеобхватен план за действие и да се даде възможност на дипломацията. Хода на Иран е обратим и Исламска република Иран е готова да се върне към спазването на доброволните ограничения по съвместния всеобхватен план за действие, ако страните изпълнят ангажиментите си, отменят санкциите и Иран се възползва от икономическите интереси, произлизащи от съвместния всеобхватен план за действие. Как ще коментирате сближаването на Израел с някои арабски страни, като Саудитска Арабия и Бахрейн? Това е стъпка към изпълняването на сделката на века. План, който е напълно едностранен и явно нарушава палестинските права. Този план, който е насочен към пълното унищожаване на стремежите на палестинския народ и едностранната подкрепа на израелския режим, нарушава всички международни споразумения, закони и резолюции за палестинската кауза. Ние вярваме, че опита за нормализиране на отношенията с режим, който има десетилетия на агресия, убийства на невинни хора и експанзионизъм, и не само не съжалява за тези действия, но и увеличава агресията си всеки ден, не само не допринася за мира, но в дългосрочен план излага региона на по-сериозни рискове. Отношенията с Европа не са еднозначни. Напоследък някои европейски страни оттеглиха своите посланици от срещата с иранския външен министър след убийството на иранския журналист Рухола Зам, обвинен, че е предизвикал брожения. Има някои очевидно неприемливи неща и за двете страни.
За съжаление, по този въпрос станахме свидетели на безпочвените и интервенционистки позиции на Европейския съюз и някои европейски държави, които се опитаха да идентифицират известен терористичен елемент като журналист, който въз основа на наличните доказателства и негови самопризнания е извършил няколко престъпления срещу сигурността на Иран. И неговите престъпни деяния бяха доказани от различни съдилища и потвърдени от Върховния съд. Задавам ви този въпрос. По какъв стандарт обучението за правене на запалителни бомби, планирането на улични размирици, сътрудничеството с правителства и чуждестранни разузнавателни служби с цел свалянето на политическата структура на Иран и подпомагането на въоръжени престъпни действия се наричат журналистика? По какво определение журналиста бива охраняван и защитаван от чуждестранни разузнавателни агенции и сътрудничи с тях, като събира чувствителна информация, засягаща национална сигурност, включително военна информация, и я предоставя на разузнавателните служби на конкретни държави? Ние категорично изразяваме нашия протест срещу изявленията на Европейския съюз и някои европейски държави, които подкрепят един терорист, както и срещу финансовата и морална подкрепа на някои европейски държави от терористични елементи и групировки, които в сътрудничество с разузнавателните служби на някои държави конкретно действат криминално срещу сигурността на иранския народ. Срамно е, че от дълги години някои европейски държави са станали убежище на терористични групировки като престъпниците от организация на муджахидините на иранския народ и други престъпници като групировката Ал-Ахвазия, чието ръце са изцапани с кръвта на хиляди иранци. Това е историческа трагедия, при която Европа въз основа на собствените си интереси разделя тероризма на добър и лош и го използва избирателно за своите цели. Жалко е, че високите човешки ценности се превърнаха в такава играчка в ръцете на правителствата, които превърнаха всичко, включително правата на човека и свободата на словото, в инструмент за своите недалновидни политически цели. Тероризма е добър там, където техните интереси го изискват, и е лош там, където не е в техен интерес. Същото важи и за правата на човека и свободата на словото. Аз съм журналист. Пътувала съм в много страни в Близкия изток, включително където има конфликти и по време на война. Мога ли без притеснения да пътувам и да упражнявам професията си в Иран? Естествено, че можете. При посещение на една делегация от български журналисти, председателят на делегацията изрази интересно мнение, а именно: древната цивилизация на Иран е позната на всеки, но за нас беше невъобразимо създаването на истинска представа за съвременния и модерен Иран и народ с няколко хиляди годишна цивилизация и култура. Други хора, след посещенията си в Иран, корено променят своите възгледи. Дори в момента много журналисти от различни краища на света работят в Иран. Препоръчвам ви да пътувате до Иран с екипа си, за да усетите истинския Иран отблизо. Според медиите, около 50 000 души са жертва на вируса в Иран, но Иран разработва и своя ваксина, която вече започва проби, включително и върху хора. Каква е ситуацията, каква ще е политиката? Ние бяхме сред първите държави, които започнаха действията си срещу този вирус, но санкциите на Съединените американски щати затрудниха много усилията ни и попречиха да осигурим лекарствата и оборудването, необходими за борба с вируса. Защото от една страна ни лишиха от достъп до собствените ни пари, а от друга ни попречиха да осигурим лекарствата, необходими на пациентите, болни от COVID. Въпреки това, успяхме да мобилизираме нашите хора и специалисти и да постигнем добри резултати в борбата с епидемията. Но мисля, че ако европейските държави изпълнят ангажиментите си по съвместния всеобхватен план за действие и ни предоставят достъп до своите финансови ресурси, можем да използваме изцяло академичния и медицинския капацитет на страната и да постигнем по-добри резултати в борбата с епидемията. Едно от най-важните постижения е ваксината против коронавируса, в производството на която професор Фахризаде имаше значителна роля. От приблизително 17 института и изследователски групи, работещи върху ваксината, един институт и една ваксина са влезли във фазата на клинично и човешко изпитание. Очакваме, че след различните етапи от тестването на тази ваксина върху хора, тя ще бъде широко разпространена през следващите няколко месеца без никакви ограничения при масовото производство и масовото разпространение. Господин посланник, какви са актуалните теми между България и Иран в момента? Въпреки някои възходи и падения, двустранните отношения между Иран и България винаги са били приятелски, мирни и с уважение, и никога не е имало особено напрежение между Иран и България. Наскоро отбелязахме 124-та годишнина от установяването на дипломатически отношения между двете страни, 15 ноември. Числото 124 ясно показва, че официалните отношения между двете страни са исторически и древни. Дори културните и неформални отношения между двете страни датират от векове. Между хората от двете държави има значителни общи културни черти и между тях има някаква симпатия. Където видя граждани на България и се представям за иранец, виждам тяхната положителна реакция. Много български граждани са добре запознати с историята и цивилизацията на Иран. Понастоящем отношенията между двете страни във всички сектори и области от взаимен интерес се укрепват и в тази връзка са формирани добри взаимодействия между длъжностните лица на двете държави.
Звездата на киното Сариан Маккелън, известен с ролите си във филмовите поредици Властелинът на пръстените и Хари Потър, се вакцинира срещу COVID. В Туитър той написа, че препоръчва това на всички и добави шеговито, че има късмет да попадне в една от първите групи за инжекцията. Актьорът е на 81 и продължава да работи. Надяваме се скоро да го гледаме в нова продукция. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Евгения Танасова ще бъде с вас понеделник, а до тогава по всяко време можете да ни намерите във Facebook и на сайта на БНТ. Хубав уикенд и бъдете здрави!